Увеличиха еднократните помощи за раждане на дете. През новата година за първо дете сумата става 375 лева, за второ 900 лева, а за трето 450. За всяко следващо дете помощта е в размер на 300 лева. С бюджета за тази година бяха приети и по-високи месечни добавки за семействата на деца с увреждания. Промяна има и в условията за отпускане на месечни детски добавки. Доходния критерий на член от семейството, който осигурява достъп до тях, е повишен с 200 лева.